Добро утро, Бургас. Четвъртък. Днес е 26 септември, 11 е на облачен и дъждовен ден е навън. Но не губим надежда за по-хубави дни. Слънчево ще бъде времето следващата седмица. Така обещават синоптиците, като температурите отново ще бъдат почти летни. Е, не съвсем. 27-28 градуса. Напълно приятни и приемливи за едно късно лято. Все още не казваме циганско, защото а пък него го очакваме още по-нататък като един специален бонус за всички нас. Тази сутрин в студиото очакваме Веселин Пренеров, общински съветник, председател на Комисията по култура в Ургас. Какъв беше първият му мандат за културата? Той си постави много приоритети, много задачи да свърши за тези години. Кое успя и кое не успя? Кое би искал да продължи? За всичко това лично ще сподели той тук в студиото на Добро утро Бургас броени дни преди да започне вече официалната предизборна кампания. Влизаме в кампанията за местни избори 2017. Един своеобразен отчет за културата ще направим тук в студиото на Добро утро Бургас. Темите от вестниците е също основно. Освен на различни видове скандали са посветени и на предстоящите местни избори. 11 са кандидатурите за кмет на Бургас. Това е към момента окончателната цифра, който се осмелил, осмелил. До тук беше, сега предстои истинската надпревара и за ще попитаме Веселин Пренеров каква кампания очаква. Иначе, а, предстои и прегледа на печата, за това сега започвам с новините. Ясен е приоритета на Бойко Борисов, поне този, поставен в Сеул, където е той. Образованието е приоритет за нашите държави, заяви българския премьер. И двете държави са поставили като свой приоритет сферите на образованието и културата. Затова бих извадил не отпред взаимоотношенията между нашите университети и академии каза премиерът Бойко Борисов след срещата си с министър-председателя на Корея Ли Нак Йон в правителствения комплекс в Сеул. Българският министър-председател припомни, че през 2017 година корейският му колега е бил у нас и е посетил Софийския университет, който има силна катедра по кореистика. И тук в село виждаме нашите преводачи и същите преподаватели от тези катедри и университети, посочи премиерът Бойко Борисов. Той изтъкна, че по отношение на разговорите за инвестиции в сферата на производството на батерии за електрически автомобили сме много близо до развитие на процеса за такова производство. Поглед към Бургас с едно емблематично събитие, а пияното, на което Тончо Русев е сътворил едни от най-хубавите си песни, остава в Бургас на емоционална среща в културен център Морско казино. Инструментът бе дарен от семейството на композитора и символично прият от кмета на Бургас Димитър Николов. Талантливи бургаски музиканти ще свирят от сега нататък на пияното на големия Тончо Русев. Това е единодушното решение на семейството на композитора и негова воля при живе. Решихме, че е изключително подходящо пианото да бъде изнесено в някое културно бургаско пространство за бургазли, да могат да се докоснат до част от него. Няма по-добър начин от този духът на моя приятел Тончо да получи приемственост и да продължи да живее в родния си град. Това заяви поетът Ваню Вълчев, с когото десетилетия наред маестрото работи в успешен творчески тандем. Много хубаво, че тук в един такъв център остава частица от Тончо Русев на практика. И би трябвало точно това пиано да се използва, да речем, за някакъв годишен концерт на най-добрите млади пианистчета в Бургас или на най-добрите млади композитори, за да има някаква връзка, да се предава на поколенията от един на друг. Приятели, почитатели и колеги дойдоха в зала Георги Баев на културен център Морско казино, за да присъстват на символичното дарение. Беше. Аз може би нямаше да бъда на такова ниво, в този ранг, да бъда въобще сред тези музиканти. Той ми даде пътя, той ми даде хляба и безкрайно му благодаря. На него ще сядат талантливите бургарски деца, които ще творят за в бъдеще шедеври и на това пиано те ще се учат на прекрасните изпълнения, разбира се, техните преподаватели. Ще им дават възможност да свирят а, любимите песни, които ги е създал Тончо Русев в град Бургас. За сега пианото на Тончо Русев остава в културен център Морско казино. Идеята обаче е инструментът да бъде преместен в дома на нефтохимика след края на реконструкцията му, тъй като в него ще има зала на името на маестрото. Управителният съвет на Международния валутен фонд очаквано, но официално вече одобри Кристалина Георгиева за управляваш директор на Международния валутен фонд. Това стана след изслушването във вторник. Тя убедила членовете на борда, че е най-подходящата за високия пост. А Кристалина Георгиева даде изявление днес, след като беше избрана за 12-тия фонд от създаването през 1940 Четвърта година за петгодишен годишен мандат, започващ на 1 октомври. За мен е голяма чест. Благодаря за доверието. Международният валутен фонд е уникална институция с голяма история и персонал от световна класа, каза Кристалина Георгиева. За поредна година Българският червен кръст дари изключително важни учебни помагала и оборудване за първа помощ на учениците от 6 училища от Бургаси областта. Оборудването за долекарска помощ е купено със средства, събрани от благотворителен бал на най-голямото национално сдружение в България Младежки глас. Председателят на младежки глас Тодор Йосифов и директорът на Български червен кръс в Морския град Виолета Радива дариха оборудването на директорите от 6 училища, като новото оборудване е за младежите от 3 бургаски училища и 3 от областта. Това са училищата в Карнобат, Сунгурларе и Несебър. За тази годишния благотворителен коледен бал отново сме насочили продължение на инициативата, за да може учениците не само в град Бургас, в Кърнобат днес ще видим Сунгуруаре, в всяка една от общините в областта, а и не само да достигнат тези средства. Ударението е целево финансиране, получено от Национално сдружение Младежки глас в размер на 5500 лева, с което ние сме закупили обучителни манекени, възрастен и бебе, изработили сме информационни табла, оборудвали сме ранички, елеци, с всичко това необходимо, което ще се използва като дидактичен материал за провеждане на обучението. С това ние да, с това дариние и с помощта на нашите лектори по места, ние подпомагаме не само учителския състав, но и подготвяме лицата да, да придобият тези умения и знания и когато се наложи, те да ги приложат. А в живота това не се знае кога. И как ще се случи? Модерното оборудване, на което учениците от английската гимназия в града ще се обучават, за да дават първа помощ при създадена ситуация, не е непознато за възпитаниците и. Нямаме съмнение за това колко животоспасяващо е децата да бъдат обучени как да реагират в кризисни ситуации, защото обучението, което предлагат колегите от Българския червен кръст, покрива всички случаи, в които децата могат да бъдат от значение за нечи и живот. Най-младите ни доброволци към Български червен кръст са ученици на възраст 5-6 клас, Разбирате, 12-13 годишни деца. Изключително необходимо е, защото практическите умения в първа долекарска помощ са тези, които наистина в определени ситуации могат да бъдат решаващи за спасяването на човешки живот. Това е необходимо както за учителите, така и за учениците и действително практическия набор от дарението ще ни помогне да добием опит и възможност при оказването на помощ, защото ние работим постоянно с деца, над 800 деца. Оборудването, което ще е в помощ на учениците, включва учебни манекени на възрастени бебе, консумативи, тениски и елеци на български червен кръс. Средствата са събрани от благотворителното събитие на младежки глас, чието патрон е областния управител на Бургас. Денят 26 септември за четвърта година е обявен за Европейски ден без загинали на пътя Дено България да успее да спази този принцип и мото. Мотото, което тази година ще премине Европейския ден без жертви на пътя у нас е Обичам семейството си да го пазим на пътя. 2019 пък е обявена за година на активна работа по опазване живота и здравето на участниците в движението по пътищата с мотото Пази семейството си на пътя, според статистиката на пътна полиция. За периода от 1 януари до 31 юли на територията на нашата страна са настъпили. Почти 3600 пътно транспортни происшествия. Загинали са 318 души, ранени са 4505. Спрямо същия период, те са по-малко с 185. Загиналите обаче са повече с 1. Ранените по-малко с 288. Все още продължаваме. А, обаче да бъдем на едно от първите места в Европейския съюз по загинали на пътя. Поглед към Поморие с една добра новина. Община Поморие няма да закрива училища, въпреки че част от паралелките работят под допустимия минимум ученици. Това съобщи кмета на града Иван Алексиев. Администрацията е осигурила средства за издръжката на училищата. В няколко училища на територията на община Помория има паралелки, в които няма достатъчен брой ученици. Според кмета, ако училищата бъдат закрити, ще се наложи децата да пътуват. Имаме едно-две училища, където децата са по-малко, но изхождайки от факта, че закрием ли едно училище в дадено населено място, това населено място общо взето почва да да загива, защото младите хора, нямайки перспектива дори за децата им къде да учат, тръгват към по-голямото населено място или към общинския център или към областния център. Поради тази причина това се налага в село Дъбник, където правим така следата паралелка и отделно дофинансираме маломерните паралелки, пак по същата причина, почти във всяко населено място. Знаете, има определен норматив, но не стигат примерно по 2-3 деца по-добре да дофинансираме тези паралелки, децата да се учат в населеното си място, отколкото заради това, че има недостиг на три деца, да закрием паралелката. От Община по са категорични, че средствата по издръжката на училищата са осигурени и те в никакъв случай няма да бъдат закрити. Сумата не е голяма, мисля, че Община по море може да се я позволи. Размер е 52 000 за цялата година, което мисля, че Община по море може да си позволи. По този начин обаче запазваме живи нашите села, нашите населени места. Най-вече селата запазваме живи. Преди началото на учебната година Община Поморие получи два нови училищни автобуси. И с тях се реши един от най-големите проблеми, а именно търсенето на превозвач, който да превозва децата до училище. Студентските общежития са публична държавна собственост. Да не отделяш нито лев за поддръжка и ремонт е безотговорно. Това се общават от студентските съвети в България. Става въпрос за общежитията в цялата страна, а не за конкретен град. Ще искаме среща с министър Красимил Вълчев и с премиера Бойко Борисов. Трябва да се отделят незабавно средства за ремонт на общежитията, в които са настанени студенти. А бургазийката Яна Вангелкова е председател на националното председателство на студентските съвети в Република България и от години води битка след битка за правата на студентите, за достойни стипендии и за по-добра академична среда на обучение и на живот. Сега тя се застъпва за колегите си в искането им да живеят при нормални човешки условия. Сериозен недостиг на лични лекари в цялата страна. Средната възраст на общопрактикуващите лекари у нас надхвърля 50 години. Според голяма част Джипитата държавата трябва да обърне специално внимание на казуса с липсата на лекари, като направи специалността по-атрактивна. Как да видим? Оказва се, че то е доста по-низко в сравнение с другите области в медицината. Според голяма част от джипитата в България, работата им е изключително отговорна и натоварена, тъй като трябва да бъдат на разположение 24 часа всеки ден в годината. По думите им, това е част от причините и за отлива на кадри в специалността. Според джипитата, здравната реформа отдавна е спряла и трябва да бъде надградена по подобие на пенсионната система. Общо практикуващите лекари у нас искат и съответствие между минималната работна заплата и пациентската такса. Започват безплатни профилактични прегледи за диагностика на рак на млечната жлеза, организирани от комплексния онкологичен център в Бургас. Те ще се провеждат през целия месец октомври. Кампанията е ориентирана към жени от 35 до 50 годишна възраст с фамилна анамнеза. Прегледите ще се извършват всеки ден от 12.30 до 13 часа и включват утрозвуково сканиране на млечни жлези. Всички желаящи да се възползват от безплатните прегледи могат да се запишат предварително по телефона на болничното заведение или на място пред кабинета. А сега към един фестивал за документално кино. Това е второ издание на фестивала Лято с документално кино в Бургас. А всъщност премиерата на фестивала беше с филма Формулата на Тео на режисьора Николай Василев. Темата във второто издание на фестивала Лято с документално кино е за личности, които вдъхновяват. Първата вечер бе излъчен филма за великия учител по физика Тео. Формулата на Тео не е биографичен филм, въпреки че разказва за делото на един учител, прочул се със своите ученици по цял свят, въдворили се в най-престижни университети. А, точно, защото вярвам, че има много хора в нашето общество, които вдъхновяват със своя пример и той е един от тях учители, а, въобще както и, и други личности, които са а, а, лекари, а, творци, но фокуса а, при него това е специфичното, че той си изработил една такава методика на преподаване, с която може да вдъхновява и да удохотворява своите ученици, затова те имат такива невероятни резултати. Днес ще бъде представен филма «Пътят на мъдростта». Днес предстои да видим Пътят на мъдростта, филм посветен на Богослова Вако Штолев, а утре на 26 когато е закриването, ще видим какъв цвят има този свят. И той е един така по-поетичен и метафоричен филм, защото е посветен на поетеста Данила Стоянова, така че това ще предаде някакъв такъв завършек. Прожекциите на филмите започват от 18 часа в културен център Морско казино. Входът е безплатен. Днес от 18 часа в София ще се проведе протест с искане за връщане на австралиеца Джок Пол Фриман в затвора и търсене на отговорност от съдебния състав, който постанови освобождаването му. За първи път в протестите ще се включи и семейството на убития от него Андрей Монов. Родителите на студента внесоха жалба в прокуратурата с искане за възобновяване на делото срещу убиеца на Синеим, а главният прокурор Сотир Цацаров настоя Върховният касационен съд да се заеме отново с предсрочното освобождаване на Пол Фриман. Върховните съдии върнаха делото в съд, тъй като осъденият не е бил уведомен за искането. А след попълване на пропуска делото отново ще отиде при върховните съди и както вече казах, днес предстои протест в столицата. Сега поглед и към Томас Кук фалита на тази а туроператорска компания. Загубите за българските хотелиери са милиони левове, както се изрази и министър Ангелкова, доста милиони. А това съобщиха от Министерство на туризма, все още няма точни цифри. Хотелите, които работят с британския туроператор у нас, са над 50, а някои от тях рискуват да не получат заплащане на услуга, която вече са осъществили. От Министерството на туризма са категорични, че ситуацията е изключително тревожна в международен аспект и ще повлияе не само на летният сезон, който в момента приключва, но и на следващото лято. Оказва се, че Британският гаранционен фонд поема плащанията на туристите, които са в България, след обявения фалит на британската компания Thomas Cook. В момента се обсъжда по какъв начин туристите, използвали услугите на компанията, които са у нас, ще се приберат обратно в родните си страни, тъй като всички полети на туроператорската фирма са отменени. В Министерството на туризма е създадено звено за контакт по с Томас Кук, който работи 24 часа в денонощието. Британската страна работи и по осигуряването на самолети от цял свят, но моли пътниците да се подготвят за сериозни закъснения. Британската агенция за гражданска авиация се свърза с хотелите за да ги увери, че цените за престоя на туристите след фалита на Кук ще бъдат покрити от британското правителство. В България има 2500 клиенти и те трябва да се приберат в идните две седмици. На летищата в Бургас и Варна са изпратени представители на британското посолство. Предстоят и преговори между Министерството и бранша, като се очаква да бъде въведена промяна в закона за туризма. С нея ще се изисква допълнителна застраховка отговорност на туроператора и за чуждестранните туроператори, които осъществяват дейност в страната ни. Времето днес облачно, мрачно и дъждовно, но пък по-топло от вчера по-високи температури, така че вземете си чадър, но по-леко и яке. Облъчността ще е по-често значителна на места, предимно с слаби валежи по Черноморието. Вятър умерен от юг и югозапад, максимални температури между 21 и 25 градуса температурата на морската вода, 21-23, а вълнението на морето ще бъде 3 бала. Така променливо и динамично ще остане времето и през следващите дни, а а през следващата седмица се очаква да се стабилизира облаците да изчезнат, да настъпи слънчево време и температурите да нараснат. Останете с нас сега за прегледа на печата, след което ще си говорим за мандата на културата в Община Бургас с председателя на Комисията по култура в Общинския съвет Веселин Пренеров. Останете с нас. Добро утро, Бургас! В четвъртък, 26 септември продължава с прегледа на печата. Черноморски фар, както вече ви казах, с тема от предстоящите избори, и не само Черноморски фар, повечето а, български вестници. 11 кандидати влизат в битка за кмет на Бургас. Мераклиите да станат общински съветници са 494. 25 листи са регистрирани за участие в есения вод това са като цяло от цифрата, тогава в цялата страна ще се гласува за общински съвет, за кметна община, Кметна район и кметски наместник. Жителите на община Бургас и останалите 12 общини в областта ще гласуват с три бюлетини: за общински съвет, за кметна община, за кметна населено място. Това са основните цифри и основната информация, която а, можем да знаем за предстоящите избори, но на четвърта страница може да разберете още цифри, още любопитни и важни неща. На страница 2 и 3 много неприятна информация за всички, които обичат, обичаме, мога да кажа, да се присъединя. Вино. Лозари и винари от региона пред фалит. А домашните ръки и вино ще са на мода заради ниската цена на гроздето т.е. хората ще предпочитат а, да не ги продават, ами да си ги хапнат или да си приготвят сами вино и ракия. Лозари и винари са пред въпреки обещанията за намеса на държавата до този момент. Нищо не се е случило, няма субсидии и всеки се спасява както може. Ниската цена на гроздето накара хората да а, си купуват и да си правят домашно вино и ракия по мазетата от началото на гроздобера и след поредица от срещи за спасяване на бранша в региона, нищо и никой не е спасено. Държавата спасява себе си управляващите спасяват себе си на първо място. Завърши подновяването на пътната маркировка около училища и детски градини. Наистина изглежда красиво. Всяка година преди началото на учебната година се прави това. А тук още заглавия от предстоящите местни избори. Четирима са кандидати за кмет на Приморско. И Важното заглавие Отпада съкратеното съдебно следствие при тежки престъпления. Знаете, за това също имаше а, протести. Парламента прие на първо четене промените в наказателно-процесуалния кодекс за отпадане на съкратеното съдебно следствие при тежки престъпления. Депутатите одобриха три идентични законопроекта за изменение на НПК, наказателния кодекс, внесени от ВСП за България, Обединени Патриоти и Воля. Промените предвиждат. Съкратеното съдебно следствие, което води до намаляване на присъдата, да не се прилага при много тежки престъпления, умишлени, умишлено причиняване на смърт или тежка телесна повреда. Там присъствие министър на правосъдието Даниел Кирилов, така че съвсем а, окончателно е това. Тук е един скандал в Черноморец. Жители на Черноморец канят премиера на място, искат отмяна на решението за продажба на земята заради скандал с Червенков. С писмо до главния прокурор, парламента, Министерски съвет, омбудсмана и така нататък, граждански протест от 20 септември тази година в Черноморец изразяват протест. Те се обявяват против решението за продажбата на един терен от 173 000 квадратни метра в местността Червенка протестираме, че се отпускат 25 милиона лева за разрушаване на бункери по границата, а не се отпускат средства за разрушаване на изоставени от години постройки в бившите военни поделения. Има ли давност за тях и искат лично премьера да отида на място и да види. Какво има още на първа страница? За първи път в Бургас модиализе Ел Масри въведе най-модерния метод на лечение. На девета страница прочетете. И ученици от гимназията по механотехника подготвят третия си батко мобил. На втора страница тази интересна атракция, но не само атракция, има иновация, има на така нови технологии в този модел. И един добър начин учениците да се обучават практически. Това е от Черноморски фар. Надявам се, че видяхте бъткомобила. Сега да видим вестник Труд, който също е с тема избори, обаче с а, а, тълкуването на един нумеролог. Ели Маринова. Е тя и е направила прогноза на за изборите, за местните избори, според номерата на бюлетините, които излязоха вчера, бяха изтеглени от Централната избирателна комисия. И Ели Маринова е направила едно тълкуване на цифрите. Вотът на ЕСЕН, за който са регистрирани 66 партии и коалиции, крие рискове в последния момент. Тоест нещо може да се обърка в последния момент. И какво още динамични и драматични ще бъдат местните избори, които предстоят на 27 октомври, това прогнозира номеролога Ели Маринова. По думите и номерата на партиите в интегралната бюлетина, които бяха изтеглени, вещаят сериозна битка на стратегии, в която основни играчи ще бъдат Герб с номер 43 и БСП с номер 56. Е, че тая номерология и аз я е знам. Първите ще, ще разчитат на числото 7, а вторите на 11. И други така нумерологични тълкувания може да намерите на четвърта страница на Вестник Труд. Интересна интерпретация. Сбогуваме се с Любомир Левчев, големият ни философ, мислител, общественик и най-вече поет и писател. А, той почина Звездите вече са негови, с богом поете, така е написал вестник Труд на 12-та и 13-та страница. След себе си той остави сини дъщеря, които също се занимават с изкуство и много романи, преведени на 36 език. И Тръмп каза, царят е гол. Тръмп и той все се произнася, Доналд Тръмп. Всъщност заглавието Царят е гол а идва от позицията на труд. А иначе какво е казал? Бъдещето не е на глобалистите, бъдещето е на патриотите. Еми те са силика-прилика патриотите по целия свят, явно. А, така изглеждат по един и същи начин, използват един и същи ограничен езиков речник и едни и същи ограничени а, мисли и нагласи. А, бъдещето не е на глобалистите, бъдещето е на патриотите. Свободният свят трябва да прегърне националните си основи. Той не бива да се опитва да ги заличи или да ги замени. А, да, това е долу-горе добре казано. Това заяви американския президент пред Общото събрание на ОНЕ. Само дето ако той лично трябваше да го каже, ще ще да го каже по друг начин. Така си мисля. На 18 страница прочетете още. А, да видим какво мисли труд в това отношение. Това е позицията на труд. И каза Доналд Тръм това, което всички нормални хора крещяха десетилетия наред. Мъдрите лидери първо мислят за доброто на народа и страната си. Бъдещето не принадлежи предл... на глобалистите, бъдещето принадлежи на патриотите, бъдещето принадлежи на суверенните и независими държави, които защитават гражданите си, уважават съседите си и приемат различията, които правят всяка страна специална и уникална. Много красиво казано, само ако не ставаше въпрос за превооръжаване и за пари, и за интереси. Просто богатите народи вече не искат да приютяват бедните, проблематични, както щатите не искат вече мексиканците, а както част от Европа не иска повече мигранти от а, Сирия. Само в крайна сметка да спрат да предизвикват войни и да се превооръжават. Ако това е начина да пазим а, държавите си, като се превооръжаваме и а, така финансират бизнес с проституция, с оръжие и наркотици, в което това е публична тайна, са замесени и щатите, и големите държави. Това а, просто няма как да звучи толкова красиво, това, което е канал за Доналд Тръмп. Ученик Блести Залевски, заглавие на Меридиан Матч, Ексесии на трибуните прекъснаха матча в Бълчик на страница 2 и 3. Бълчик на водещата страница на спортния вестник. Пранди остава, ако върне изгонените на 19 страница, а Меси пак се контузи пике, плюе по шефовете на 14 и 5 страница. Топ джудист е шампион и зад штанда на страница 20 и 21 и официално УЕФа прави Трети евротурнир. Това са заглавията от спорта на вестник Меридиан Матч. Останете с нас, продължаваме нататък. Гост в студиото тази сутрин ще бъде Общинския съветник Василин Пренеров, изпълнителен директор на телевизия Канал 0 и председател на Комисията по култура в Общинския съвет за своя първи мандат. Останете с нас. Добро утро, Бургас. Продължаваме в четвъртък, както вече ви казах, гост в студиото е Общинският съветник, Веселин Пренеров, председател на Комисията по култура. Добро утро, господин Пренеров. Ще говоря Мария. на вие, тъй като не, а не, се на надявам, така ме е има по една песен такава, е но а, така, искам и се все пак по-официално да прозвържаваме. Говорим на ти, така ме е по-удобно. Не се чувствам а, в местото, което работа на вие. А, да. да, но. Смятам пък, че ще е по-задължаващо, тъй като ето изтича един първи мандат, отговорен, започнал с много амбиции, с много приоритети и наистина с един хъс за промяна, с която започна един дългогодишен журналист преди всичко. Един човек отдал живота си на медиите, на свободното слово, на развитието на медиите в Бургас. Не е така все вече ще ми правите билет да го годиша, но отдал. Не, просто попрището се смени. Не шегувам се. Звучи като навече Един човек с такъв опит влезе в управлението mm -hmm. на общината а, и а, по-точно с приоритет култура. А, и със смината на това поприще същност, промени ли се живота на журналиста Веселин Пренеров и как? Малко така човешки да започнем. А, искаш да почвам? Да. Добре. Да ми се будиш съвсем вече с рента. Еми. Знаеш, че това а, го правя, както казваш, един колега водещ, за вас и за вас, и само заради тебе толкова рано. Но няма да. как да ми додаш, ще го се, разбира се. Събуждам се, в кондиция съм, готов съм, така. А, започна ли да се будиш по-рано с работата ти на Общински съветник вече? да се лягам по-късно. <сължа> по-късно, да се лягам по-рано. Ето първата промяна. Да, и опитвам се, опитвам се да ставам по-рано. Но, но, този начин на живот, който през последните 4 години водя, това, което всъщност ме предизвика, което ме е грабна и което ме обсеби, културата, тото е толкова широко понятие, толкова а, така задължаващо, толкова предизвикателно. В България, да, да, всеки разбира от политика, от спорт, от култура, от, от, футбол, от култура страшно. Култур. Да, и хубаво. И в същото време, като кажеш култура, българска култура, хем е общо, хем зад, зад така това само съчетание стоят стотици съдби, стотици професионалисти, поето, художници, писатели, музиканти, актьори, да не забравя някои и така нататък хора, които малко или много са избрали този град Бургас, този прекрасен град на Брига на морето, този бряг и това море и този град, които ги правят наистина щастливи да творят и да правят нещата, за които са призвани а, чисто житейски, чисто професионално. Има, но за това нещо в крайна сметка се иска една подкрепа, една среда и едно отношение. Даже тук парите не са най-важното. Не са най-важното. Това го разбрах през тези 4 години. Да, безспорно, за обезпечаване на културната дейност, за обезпечаване на културните проекти, за материалната база на общинските културни институти, виж как вече се учи да говоря и така, чето канцеларски, а, а, на читалища, безспорно. Но много беше важно да се събуди комуникацията, да се събуди отношението. А, в тази наша област разбрах, че без сърце и душа не се случват нещата. Ежедневни срещи, общувания с тези хора на изкуството приятелско рамо, подкрепа, постоянни разговори, идеи, творчески, иновации, атракции, всичко това, което може да промени и да направи културния живот на Бургас и още, и още, и още по-богат. И в крайна сметка след 4 години видя това лято какъв бум беше на всичко. От по 3-4 събития. Флора, морско казино, летен театър, охолева, долу гара, пясъчни фигури, по 5, по 6, по 7 сцени, площада пред община Бургас, тройката от всякади и имаше моменти, кипеше, когато вървяха три и вреше, фестивала да, едновременно. Имаше такъв да, момент това, един, аз което ги броих. Бургас не е видал, три фестивала едновременно. Едва ли не бургазди се задъхваха в добри смисъл на думата. Казват, да какво става тук да избират, да. Да. И винаги сме го мечтали това нещо. И ето то се случва. Кино, поезия, музика, театър, изложби, а... Те и в момента вървят, между и другото, няколко такива фестивала mm -hmm. с известни имена, известни гости, а все повече известни имена от София и от чужбина живещи българи. Избират а, тук да представят Това пък е прекрасно, с... да ти кажа. И защо идват тука? Ами защо? А защо? сега ще отговоря Защо на това ли в София? Защо не отиват в София? Защото а, свободата и спокойствието на този град и това е невероятно съчетание с море и с културна среда, дългогодишна, в годините, в годините. Просто трябваше в момента да изварям с пламъчето на забравената, дълбока културна, заложена интелигентност на бургазли. От началото на, на, миналия век. Уважение към старите автори, уважение към старите поети, художници, към техните следовници, към младите хора, които са много в добри смисъл думата, атрактивни, настъпа здраво, здраво и с тях трябва да се така, всеки ден да си свиряваш часовника, защото и а, те изпреварват времето, те живеят от днес за утре и за от други ден. И Това при тях... ли беше да. причината mm -hmm. да започнеш от там? Точно е. да. Тази стипендия а, за бургаските деца, програмата Бургаски деца а, беше може би най-емблематичната и тази с която ще те запомнят за този мандат. Абсолютно така ли права си и, се и си гордея с това нещо. Мога да го кажа с открито сърце. Така, за мен беше всъщност изключителна кауза точно тази програма. Първа в България, общинска програма, български лица за изявени ученици, за финансово помагане от 1 до 12 клас. До сега имаше разделение. Примерно, Министерството на образованието имаше такива стипендии, държавни, да кажем, от а, 7 до 12 клас. От 1 до 7 клас, тези, които тръгват, които полагат условите, които се развиват и решават какво да правят с живота си и как да помогат на Бургас в своето образование, за тях малко или да много нямаше организирана такава финансова Докато подкрепа. Докато говорим за тях, може и да ги видим по време на годишните награди, но след но малко ще обясним ден, да. точно така, след малко ще обясним как се стига до тези годишни награди все пак в края на mm -hmm. годината преди празника на Бургас. Може да показваме кадри и колеги, а пък ние ще разказваме всъщност за началото. Началото беше... Как се случи, как го оформи като формат. 2015 или, или как ми 2015, 2016 началото. Е, точно, началото... кадрите са от 2016. Да, Това, първата е първата церемония. Ето, Ето я. Виждате, а... пристига ректора на Бургаски Свободен университет. На Най-хубавия, най-страхотния, уникалния бургаски бургаския на Най-бургаския да. празник. Да. А, стотици деца в сферата на образованието, науката и изкуствата бяха а... Примирани, наградени, да, да. събрани и получиха своите номинации. Всъщност нам, ни почва малко отзад напред, но в крайна сметка ученик на годината става така, че а, в три сфери хуманитарни, науки, природни науки, изкуства всички лица, които са получили през годината и са спечелили национални международни награди, нашата комисия от 7 човека, представители на общината, на моята комисия по култура, образование и финанси, разбира се, без финанси, къде и мисля, че и туризъм. А, номинирахме във всяка категория по 3 или 4 заслужили а, така ученици от Бургас. Ученици. И от след не оставихме на бургазлии да гласуват а, те Както, да изберат ми, да, да ти кажа, че годишната бум, награда. А тези, които печелят в различни категории. Да. Ученик на годината. Спомня спомням си, тогава 2016 година беше уникален бум. Първата година. Изключително много кандидатури, да. които веднага постъпиха. 2017 няма че е първото издание на ученик на годината. Не кандидатури. За 10 дена над 30 000 души гласуваха за децата на Бургас. Нещо уникално. Тоест, на 30 000 бургазди пуснаха своя глас, от едно IP, разбира се, беше много строго съдено за някои от премираните и номинирани, и после които спечелиха деца на Бургас. Това беше своеобразен тест, своеобразна оценка, своеобразно доверие. А това беше глас за образованието на Бургас, изключителен глас. 30 някои няколко хиляди бургазди застанаха зад малите таланти и ученици на Бургас. Беше жестоко преживяване, страхотно. И децата получиха от Косин който кмет на община Бургас Николов, на който безкрайно много благодаря, че прегърна тази идея. За 10 минути се разбрахме и каза, тръгвай, това е нещо, което... Това е програмата. Това е програмата за да. образованието, за хубавите неща, за приоритетите, за нещата, които движат Бургас, чрез образование съм готов и се заслужаваше. Почнахме с около 150 хиляди лева парички, които през цялата година раздавахме на деца. Програмата, те бургазите знаят, няма какво да обяснявам, но примерно формата... календар, правим, календар правим на националните, да. международните ли, прояви, не е които са престижни. За да е обективен, да. е много точно Не всичко това, което ходят наши деца по общински регионални конкурси изключно, е, все пак гледаме да отсем, да направим а, така по-качествена класация на да. значими събития. И оттам на не вече а, тези отбори, деца, състави, художествени или математически или природни науки, които имат покане и са спечели участие, поемаме 50% от пътните. А, това не въобще не са малко пари. Те ходят наши деца в Америка, в Хонконг, Хонг-Конг, Сингапур, Тайланд, Русия, Африка, на всякакви състезания. Не са ефтини, да. Тоже Само, тъка, самолетните Абсолютно. билети. Абсолютно. От там на та, е примерно но... дете, което се върне с първа, втора или трета награда, има право да избере еднократна премия, те също са много престижни като финансово изражение, тези парички, които са изключително помощ за децата. или пък да изберат а, едногодишна общинска стипендия бургаски лица. Това също е вариант и това е много добре описано в на самата наредба. Стотици деца на Бургас се възползват вече трета година от е, нашата програма Бургаски лица. Това е нещо, което ме зарежда, което ме прави горд и ще продължим и през следващите 4 години Това да го е, правим. Това да те попитам, гледайки ги тези деца от първите, които... А, кой ги знае вече къде са? Къде са поели по пътя ами, Надявам Замислиш се, ли надявам се, да... Така тръгнали от тези стипенди, достойно, достойно, да с вървят, с повече самочувствие и увереност. Напомнят да... всички тези години, през които Община Бурга си е помагала а, да се върнали, да се изградили като личности. Сега правя много малко скоба. Не знам дали знаеш, говоря за образование. Вчера с а, кмета Николов на морска гара. Тези месеци вече се открива знаеш, една огромна сграда, която е като хъп, софтуерен на IT фирми, а, образователен, интелектуален, модерен, технологичен хъб. Тази, която е още на влизане пред... огромна сграда. Тя вече Примовец, работи. Да, тя вече работи. Хотел... Хорих. И сега много ще кажа. Освен, много че красива. е красива. Вътре Мария влязахме и аз изпитах изключителен респект, съветвам ти, ти да ти отидеш. Все едно, че влизам в европейски технологичен А ние сме пътували не офис, доста и сме видели. Не офис. Наистина... Там работиха, без да изпоменаваме имената, над 500 вече млади хора, 500, представители на 4 или 5 изключително IT... престижни IT-софтуерни застрахователни консултантски компании. И голямата част от тези хора, за мое огромно учудване и радост, си оказаха бургазли. бургазли. Деца, които завършили точно такива специалности от двата бургазски университета. Огромна радост. Деца образовани, възпитани, предприемчиви. деликатни, предприемчиви, работещи, с пламък в очите. Нещо, което а, това ще продължи и цялата зона ще бъде застроена с точно такива. А, технологични а, централи, сгради. Много е хубаво, смарт че казваш това, да. за да не, да не продължат зловредните слухове, какво там се строи, какво става. Вчера ще го вземе, Лично, лично а, го видях и беше откриване на поредната технологична или... компания. Да. Изключително, изключително нещо е това. А, и още две-три такива сгради ще бъдат построени. В крайна сметка това е бъдещето. Ти виждаш, цял свят технологиите движат прогреса. А, да, за воли окей, но мисля, че това му отива на Бургас. Покрай морето, после това съчетание е уникално. Да. Няма такова нещо. И ти си хори, аз съм гледал. Офисите им са, прозорците им са, успорно на водата, на морето. на морето. Жестоко е вътре. Искам да се похваля, състай... че съм виждала такива офиси къде? на брега на Темза. В Лондон. Ама Темза, тая море... е черна мръсна река, къде е това Бургаско море? море. Не е, слънчево. Да стаи за почивка, релак зони, конферентни зали, изключително доста модерно направени, компютърът им като ви а, е, и история. офиси, в които комуникират европейска работа фирми, от всякъде. Да. Европейска работа от всякър. Много съм горче доволен с това, което видях вчера. Съм надявам да продължа. Това е като тема за Подкрепата, общината, децата растат, образоват се и се връщат в Бургас. Това е едно. Красните условия да. а, също са много важни. Тази естетика, тази, този модерен вид също привлича. Аме те самите фирми имат стандарти. Те да. няма как да го направят по-различно. Да. Дали ще е в Бургас, дали ще е в Лондон, дали ще е в София където и да е по Европа и по света. Видяхме сега и успешния старт на художествената академия, където също... Това е другото нещо, Основено като продължение условията... на темата с образованието. Да, основно условията при Да Създаваме условия, млади ученици, медицински факултет. Има още два университета, сега не знам дали ще ми... да не издам някакво. Но то не е тайна, това е гордост. Работи върху още две художествени училища да направят филиали. Музикалната академия и надпис в Бургаса. Е Ето, това, виж, това е новина. Това лично за мен е новина. Да, работи се а... и това да стане, да се случи на, на брега на морето в Бургас. Тоест, нещо, което, в крайна сметка, университетски град Бургас, с всичките му ангажименти, отговорности, предизвикателства и привилегии. Артистични личности, като Натвис и. И, и, други, академия, и да. Националната академия, няма как. Музикалната академия няма как наистина да не са привлечени от живописната страхотно среда. Се работи, страхотно се работи и това е едно от нещата. Тоест, ние полагаме условията на образованието, начално, основно, средно, децата, даваме им шанс да работят, да се с другите лица, да ходят по състезания, олимпиади, конкурса, да печелят фестивали, да учат и ето, получават много добре заплати, трябва да се кажа там. Сега няма да говорим за пари, но нещо, което е изключително добре, много добре, средни европейски заплати. Каква е дилемата? Учи, образовай се, Знай чужди езици, бъди млад, бъди отговорен. И остани в Бургас. Ма не е задължително, <laughs> те сами се вършат в момента. <laughs> да. Защото намират своя дом отново тук, намират спокойствието на нашия град, намират неповторимата артистична атмосфера, има условия да си гледат децата в 10 градини, за отдих, за култура, за спорт, за всичко и получават изключително достойни европейски възнаграждения. Хората, които работят тук в Бургас. Това е формулата и формулата е успешна. Оказвай се, че културата, ето изкуството, изкуствата различните, а, могат а, да а, превърнат и туризма в това, което винаги сме говорили се говори се спряга и се а, стремим да стане целогодишен Uh, така привлекателен uh, туристически град uh, Бургас. Абсолютно се Именно правя. този начин. Културата, културата е изкуство, основен, uh, основен инструмент, основен фактор, основна причина в кавички това да се случи. Да отворим сезона от ранна пролет до късна есен в Бургас. А ето и в момента кипът изключително uh, интересни, разнообразни културни събития. Все едно, че... Лятото продължава. Само Летния театър вече го позатваряме, тъй като нормално навън е студено. И но, но, те сега па ще отвори на ХК, ДНА, ремонт, там имаше. Ще, ще почакай зали. малко, ще обясняя за това. Малко, Добре. Да. Но в момента прекрасна флора, прекрасно морско да. казино, а, прекрасни зали в Бургаза. Да, които кореспондират пак с брега, с морето. Но абсолютно казино, така те, те, и флората. Така да. че а, няма проблем напротив, сезона се удължава и заради атрактивната културна програма. Фестивали, концерти, изложби, събития, неща, които почват от а, ранна пролет до късна есен. Да не говорим пък и за зимните културни празници в Бургас и за да ни повториме ден на 6 декември, който а, Бургас празнува най-спонтанно, най-задружно и най-истински своя градски празник. Нали, наблюдава и по другите градове, и репортажи по телевизия, и празника на София, и на Варна, там и на Созопо и на всички градове, на Пловдив. Тук в Бургас а, това усещане за заедност, за общност, а, за хората, които чакат с месеци 6 декември, <coughs> чакат а, това уникално усещане да бъдат заедно на площада, по макар и студено. В студа, да. Мета Николов да излезе да запали колената елка, е да се радваме, да се чукнем с една чаша вино, да се пожелаем здрави късмет, да се пригърнем, да танцуваме, да пеем. Уникално усещане за хората, които живеят в този град. И заради това се струва да се случват всички тези неща. А когато говорихме с тебе за култура, а, ще ми се да кажа няколко думи и за другите дейности, които. А, а така, да, разновидности на темата култура. С голяма гордост а, работих и ще продължа да работя за връщане до достойното място на бургаските читалища да, в си, културната това друг приоритет, който програма, в културния живот, началото. в културната общност на Бургас. Те са 30-ти читалища, дългогодишни, съзнателни, трудолюбиви, експертни хора, естествено, преимуществено дами, жени, са на читалища в Бургас. Какво ли ни видяли през тези години? А какви ли не предизвикателства, какви ли не превратности се минавали, но те запазили в себе си дълбоко това чувство родолюбиво, патриотично, на, на българщина, на отношение, на възпитание. Читали, знаеш, винаги е било и се остава особено, да. в малките да. населени места на Община Бургас. Това е културната институция. Това е библиотеката. Това е и малката сцена в читалището, това са и художествените колективи, Съставите, които, да, които там, репетират, сцена, да, зали... и пеят, и танцуват, и опитват се да правят и драм състави. И хората си ги харесват, и ги очакват. И, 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 и това е за тях среща Точно с с Точно изкуството. Абсолютно. За, за Накарах един. ми на ги бургасите читалище да излядат на светло, а, да поемат своя ангажимент. Много вече от националните чествания, празници в културния календар на община Бургас се възложа на тях. Дали ще е 3 Мар, дали ще е Велик ден, дали беше честването на Ботев, на Левски и други парзници, независимо... И какво поемате тази организация? Като организация, как... възлагаме на тях. Примерно те mm -hmm. да подготвят програмата, да подготвят yeah. ритуала, да подготвят сценария, а, музикалната част от програмата, Те имат своите състави. Бургасите читали ще имат а, няколко години подред. Ако се спомнеш, правя пролетна и есенна панорама, ревю yeah. на всички читали ще състави огромна армия от стотици, деца, по-големи, още по-големи, най-големи момичета, момчета, жени, мъже, баби и дядовци, които пеят, танцуват, рисуват, приложни изкуства, всичко това, което мога да си представиш. Ето сега... Намира на 2... изява. изява. На 21 месец, че е октомври, отново във всички зари на Експоцентър Флора, от сега кане, това е събата, от 11 часа, Бургазли, гост на Бургаз, ревю на Читалищните стави, преглед пореден, получават сцена, получават изява, толерираме ги, подкрепяме ги, те добиват самочувствие. И в момента читалищата и, и, и субсидиите сме увеличили на читалищата, това също не е без значение. Те се намират в едни прекрасни сгради и повечето стари а, културни. Има някои, които ги обновихме, които реновирахме, кандидатстват активно вече и по програми. Тази програма да финансира на културните проекти, знаеш, която да. е направихме тях, която също успях да вдигнем почти двойно бюджета и много свободни артисти, не пиота, читалища кандидатстват, тя е альтернативна културна форма, ма там основно а, толерираме инновативни, атрактивни културни проекти, които да обогатяват цялата културна панорама на Бургас, целогодишната. Също така, като цяло бюджетна култура. Ти знаеш, еднократно сме го коментирали. Да, ти прехвърли бариерата. Единият заветен процент, което да, направихме рекорд в България. Това е средство от целият бюджет, уважаеми зрители, които са само и само за дейност култура. Така че неща, които... Връщам се от началото към въпросите. Къде съм по-силен? Дали тук дългогодишно в това студио, или в предните офиса на телевизията, или на, на двете сцени. Не ми беше много труден преходът, тъй като ти знаеш, че през много, през дълго години а, общуването ми не е само в студията. Аз така имам а, особено изразено или така питае гражданско отношение в обществения живот на, на бургас и общините около бургас, хората ме познаят, Участвам в организация на различни културни прояви, празници, концерти. Дали под на водещ, дали под формата на режисьор. И журналистически, да. винаги е А, и и да, така, много така широко че не ми беше чак толкова трудно. Той е да. Когато човек носи в себе си се това усещане за работа към хората и с хората, нещата се получават и чак толкова. Да, разбира се, дете се казва, по-малко време за вкъщи, по-малко време за семейството, по-късно си лягам, по-рано ставам, а, сравнително рано, а, но. Но а, имаш имаш е, имаш е, един, а има и един, а, има един как се казва, български лаф, така да кажа, който го страх от мечка да не ходи в гората. И изборът е изцяло само мой. И разбира се, благодарение на огромната подкрепа, на уважаемата публика, бургаските зрители, бургаските граждани, които ме направиха общински съветник. Това дължа на тях. И съм горд с това нещо. И мисля, че отново съм кандидат за общински съветник. А, утре започва призорната кампания. Сега мисля, че това вече е публична тайна. А, това е оценка, според мен, за работата въобще и за развитието на бургарството култура. А в а, листата на... за третата позиция. Еме, да, за мен това е оценка, изключително отговорна и радваща това, което е, партията, в която съм в листата, Прусска партия гер лично Мета Госин Николов, в който работим уникално, той е наистина Ъм, привилегия е да, да имаш възможността да работиш с такъв човек. Да, привилегия е с... да работиш с такъв човек. Най-популярният кмет в България. Ма, ма популярен, ма, когато да имаш говорим. възможност да чисто професионално да се докоснеш, да влезеш в работна да. а, контакт с него в работен цикъл, уникално усещането правите, вдигате навсякъде и нямаш сили време и начин да му кажеш, не, няма да стане. Напротив, да. А, зареждате и те прави изключително работоспособен, и ти дава много криле и много. А, енергия. И да, според мен, тази трета позиция в листа на, на, на ГЕРП е оценка и въобще и за равнището и утвърждаването на бургаската култура като цяло. И аз, като председател на досегащата комисия а, по култура в така съвет. С, а, Кажи. Първ, първите ти и първоначалните ти емоции... Променю ли съм се: ики... Как ме а, така по да... по-уверен и още да. по-амбициозен мога да кажа. А, в какво обаче ще отговориш ти? А. А, за кое ставаш по-амбициозен, в кое вече имаш по-голяма увереност а, и за кое смяташ, а, че не си бил прав в началото. А! Доста труден въпрос. Ами на... не съм бил прав, защото, а, по крайна сметка, когато си малко извън а, територията на тази обществена работа, на Общинската администрация, Общински съвет, съм си мислил за себе си не съм бил Какво прав, те че нещата си бил Не, ще ме притесняваше, но а, така, питах едни малко по-младежки иллюзии, така да си кажа, че много по-бързо могат да се случат нещата. Да. много по-бързо могат да се променят някои неща, да, като да, иска. Да, да. Но като влезеш вече в една структура, където зависи от много хора, така, с... как така са разписали законите, наредбите. На да. не, не, че се работи бавно, но просто има своето време, има... да. изисква своето търпение. Пак аз така съм човек, особено в частния бизнес, знаеш, веднага да, сега, а да, утре се няма нещата, какво да се чака, да. да, но полегнах, е, е, няма начин, така са нещата, зависи от много хора, от комисии, от гласуване, от Ощински съвет и малко така е, успях да бъда по-спокоен, да се съобразявам, нещо, което пък е нужно, според мен, обаче сега ти кажа няколко неща, които според мен са много важни. Какво предстои като изграждане на културна инфраструктура в Бургас? Точно така. С предстоящото продължаваме след малко. Само исках да те попитам. Помогна ли ти точно журналистическата работа с всякакви политически сили, с всякакви а, социални статуси на хора а, да получиш подкрепата и на колеги, дори от други политически партии, а, така, да, да получиш подкрепата на повече колеги. Кажи го направо да, да ме подкрепа, доверие, да гласуват. Доверието да гласуват за твоите проекти, именно. Аз, а, знаеш което е важно. съм си задал този въпрос и веднага съм намерил отговор. А... По природа съм човек, който, който е общителен, който контактува с много хора, обичам да влизам в дискусия, а не търся, как се карес, не търся втори план, нямам задни мисли в контакт с хората, открит човек съм. И аз а, намирам общ език и мога да говоря и продължавам да говоря, въпреки че така се водим политически опоненти. Ние сме от една yeah. политическа партия, макар че аз съм представител на границата, каквото не съм партиен член. Другите това. Но, но а, с никого нямам а, бариера, с никого нямам а, червена светлина или Или конфликт. Или конфликт абсолютно. В... И, и, и си мисля, в крайна сметка, това е много формално. Когато говорим за бургас, когато говорим за още, още повече за това изключително предизвикателство, а утвърждаване на бургарска култура, там спадат всякакви политически предразсъдъци, барери, партии и така нататък. А, като пример, повечето, да не кажа на 100% от моите докладни записки, решението, което Общинския съвет е взимал за едно или друго културно събитие, за една или друга културна стратегия, са били подкрепени. С огромен процент. Да, за. Не скромно може да продължи, но аз за това ти задавам. С 98-99% за. Което е изключително признание, подкрепа и отговорност. Това задължава много. Така че. Това е много важно, за да мога да се спочатку. Мога да комуникирам и продължавам. Да комуникирам да да. с всяки хора, въобще не ме притесняват партийният билет, общо взето казано. За мен това е. Не, не е важното. За мен е важното човека, мотивацията, каузата, дали може да събираме общи каузи, дали имаме общи мисли, дали разсъждаваме и работим в една посока за, за Бургас. Да се случват нещата Това в не е най-важното, абсолютно, да. Какво ти се иска още да се случи? Ето, сега поглеждаме вече напред. За всички тези проекти, които си започнал, а, как би искал да ги надградиш? А тези проекти продължават. Бургаски лица на 1000%. Да, очакваме сега годишните награди, награди ученик да. на годината, церемонията Другата още Другата година, е живот и здраве, продължаваме. Бургаските деца, ученици, изявения са спокойни. Те ще получават и ще имат своята заслужена финансова подкрепа от община Бургас. От 1 до 12-ти клас. А, а, а субсидиите ще се стремиш ли да ги А, а или... Стигат ни тези пари. Стигат сега, стигат не. Да. не сме максималисти. Важно е как, да. как се разпределят. Абсолютно си права. Важно е как се разпределят. Безусловна подкрепа на бургарските читалища, безусловна подкрепа на бургарските писатели. При тях, знаеш, на 50% увеличихме за 4 години и финансовата субсидия за издаване на, на книги на бургарски автори. Да. Мисля, че са доволни моите колеги от Дома на писателите виждаме много се често. И се конкурират. Там конкурентността трябва да ти кажа. Аз често се има. движа така, в тези знам. среди е и хубаво. много се увеличи. Това е хубаво, да. А, просто за тези субсидии Точно така, е голяма Заслужават ги, ще работим за тях. А, тази програма, с която също се горде е за съфинансиране на културни проекти на територията на община Бургас, тя се увеличи на двойно за 4 години, на 100% парите, финансирането, уникални проекти във всички сфери на изкуствата, два пъти годишно имаме сесия, която гледаме проекти и, те, и всички тези неща се представят целогодишно като успоредна, тя не е успоредна, тя е в общия културен календар, но допълнително такива културни събития, които изключително добре се читават, и допълват облика на богатата, богата културна бургаска палитра през цялата година. И другото нещо, което вече това е приоритет на общинска администрация, но нещо, което е залегнало в културната стратегия на община Бургас. Първо, арт-галерията на Богориди, изграждането, часовник, музея за съвременно изкуство, нещо, което ще се случи този мандат. На бургаски художници, местото, новия дом, с много зали, срещу община Бургас, това пространство, което е заградено. Тъй mm -hmm. като в момента има едни uh, платна с едни послания на бургарски поети, писатели, художници и така нататък. Yeah. Пословото място, което чака своето решение, този мандат ще се случи. Започна изграждането на. Това е също нещо много уникално. Значи, в uh, България строят молове, строят се казина, строят се хотели, строят се ресторанти, какво не се строи, кооперации, което е хубаво библиотеки кой е направил? Кога се правят? Къде се правят нови, модерни библиотеки? В Бурга започна изграждането на огромна, огромна, супермодерна, интерактивна, технологична библиотека на мястото на сградата на Старото немско училище. Ще бъде готова до две и сега години. Там и платна. До две години с експозиционни площи, модерни, вътре топли връзки, всичко доста за читателите, за хората, които обичат да се срещат с любимите си книги. Огромен фонд на 600 000 книги ще има отвънка. Амфитеатър, постоянно ежедневни вечерни културни събития, себити, презентации, представения, среща на културни дейци. Супер модерен проект за новата библиотека. То мястото му е много атрактивно. Така в, че... а, така в сърцевината на стария Бургас, на стария да. център на Бургас. Изключително добре ще се впише тази нова сграда. Дома на културата на нефтохимика. Той вече се работи. До другия ни ден, надявам се, на 2020 година да бъде готов. Страхотна промяна вътре. Там не е пипано повече от 40 колко години, да. както е изграден. Да. Модерна сцена, модерно осветление, модерни зали, модерна а, зрителна зала, допълнителни конферентни зали. А, промяна, тотална дома на нефтохамика, нещо, което заслужават бургази да имат наистина един свой. Тя беше килогодишен... изключително експлуатирана тази зала. По две, две неща, да ви не кажа, всяка всек, вечер и всеки да. ден. През концерти, вечер театри и така беше. Нещо, но, което... очевидно ще бъде а, пълна промяна. Пълна Не промяна. само отвън а, и вътре. Нещо, което ще синака... случи добрени възнуш... месеци. Спектакли. Концерта зала Иван Вулпе. на, зала също... На площад Кирил на площад Баба но... Ганка. Да. Уникална, стара, концерта зала, в До това, няколко, месеца ще бъде Не до няколко месеца, съвсем скоро ще бъде. До месец. Ще до месец и малко. официално откриване Да, ще на... го отворя върти концерта за Иван Вулпе. След... Там се пипа много внимателно, тъй да, като там е специфична културен... първо да, културен, културен паметник. Е. Средата, звуковата среда, а... акустиката, да, акустиката, акустиката. Която... това са неща, които там трябва да се работи с бели ръкавици. Нали? Да. Това, е, това не е да направиш от каранца или а... <сък> дискотека или бар. Там влизаш в културен храм. То, и там се работи много внимателно, прецизно и разбира се, ще случи нещо още очаквано и жадувано един прекрасен културен институт на Бургас. И много много такива неща. Това за които, за музикалите среди да. ще бъде наистина изключително емоционален момент, конкретно залата в УП е Просто е. А... Ами, Бургас е пълно с меломани, съм... Бургас е пълен с уникални да. <laughs> музиканти. Да, и хора, които обичат музиката. естествено, да. Така, че това е Неща, които просто ще се случат от всякъде. Точно беше. Арт, Бумата, уличката, храм. Алеко Константинов, тая, която е зад, знаеш, за Тая е уличката на Занаятите, която ще бъде пак такава в стил Богориди направена с хубавите кълдаремчета, тези разкошни осветителни тела, тази атмосфера на, на усещане на И Бургас. И както старото сърце на Бургас. То е старо, да. но е нещо, което прави Бургас различим, което Точно. връща спомените назад. Започва историята на Бургас, също време ни дава усещане за бъдещето. Това много е, Видяхме важен. как се промени с тези павенца. уникално тези... е. Уникал, много е красиво, наистина. Уникално е. Даже най-големите хейтери не могат да кажат нищо Точно за това. Точно така е, да. Ами а, какво за арена Бургас? Няма какво да говорим. Арена Бургас, тя Та си върви... Там вече ще чакаме големите световни звезди. Защо не? Ама не защо не, а защо да. Да. Защото идват. Да. Непременно. Идват да. в Бургас. Защото този град става все по-привлекателен и защото там вече mm -hmm. ще има възможност наистина за световни концерти световни събития, освен за спорт, разбира се, но спорт, сега не е темата Първенства, да ама нека да кажем да. европейски, световни, С национални. С това започва всъщност първите, да. мисля, че са вече договорени първите турнири за арена Бургас. А в проекция, са... в предварителни разговори, да се казва да ни пускаме да. в доход бутилката преди всичко да е сигурно, да. но тя става изключително атрактивна и желана от сега. За всякакви такива мащабни форуми. Влизайки от София, а, софиянци само могат така да ни завидат, виждайки тази огромна зала в. А, Еми, няма да правим хиляви. само ние, така влизайки в София и в дясната камера на Раме, сега влизайки в Бургас. <свят> и залата, и морето тук. И а, залата, и морето. И морето. няма какво да, <свят> да, да ги дразним. Точно така е. А, с какво да завършим? Най-вече. С, може би с това, че изборната кампания започва. Всъщност, това, което mm -hmm. е в теб като намерение, като приоритети, виждам с колко заряд и с колко увереност го имаш в себе си. Като очакване обаче от изборната кампания, каква кампания очакваш? В България тя като че ли никога не е била много ожесточена, но сега. Какво очакваш? А, аз от моята гледна точка, за мен кампанията ще бъде изключително а, спокойна, тъй като Бургас има е нужда от продължаване на този успешен ход на развитие и то така ще се случи. А, нещата са програмирани, те са рамкирани, Бургазли очакват а, с бързи темпове, Бургас да краче напред, за всичките неща, които говорихме в сферата на културата и образованието. Така че а, за мен позитивизма, усмивката, надеждата, добрите очи, посланията, общуванията с хората, повече срещи, повече приятелски разговори, повече надежда, всичко това аз лично за себе си се заставам с чисто лице пред Бургазли. И отново ще ги помоля за тяхното доверие и подкрепа лично към мен, към моята кандидатура за общински съветник, защото, защото знам, че а, когато сме заедно, когато а, мислим по един и същи начин, тогава успеха на Бургас ще бъде възможен и той е такъв и ще продължи Бургас своето успешно развитие напред. Това е много важно. С mm -hmm. това завършваме. Не слушайте само думите, а гледайте направеното. Това е абсолютно важно. А, с, и верно. С, с това пожелание приключваме разговора днес, броени часове дори може да кажем преди старта на, на предизборната кампания за местни избори. Това а е само 19? за 10 секунди. Това е един рамков период. По-важно от там наседне. И Бургас ще бъде същи, и ще се развива, и хората са тук, и ние ще продължаваме да се виждаме така, че да не се вторачваме в някакви сакрални 30 дни. Напротив, по-важното е след това Бургас да продължи своя успешен, очакван ход на развитие. Това го очаква Бургас и бъдете сигурни, уважаеми зрители. С това завършваме. Веселин Пренеров, председател на Комисията по култура в досегашния общински съвет за своя първи мандат, за това, което постави като приоритети, което постигна и което си поставя за цели и за напред. Така се разделяме в четвъртък. Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Довиждане, успешен ден и на тебе. Благодаря ти на тебе. Хубаво успешен ден. ден и на зрителите.